какво по-важно и значимо се случи във Варна през изминалата седмица. С какво ще я запомним? Вие гледате Седмицата през обектива. Седем работни екипа събаряха в продължение на часове незаконни строежи в Максуда. Теренът е на частни собственици от София и Ботевград, които искат да го използват, но от години нямат възможност заради тези постройки. Те дори са мислили да съдят България в Страсбург, коментира районният кмет Христо Христов. Миналата година от общината са издадени заповеди за събаряне на 61 къщи. По данни на район Младост, в тях по настоящ адрес живеят общо 520 души, а по постоянен 490. Никой от обитателите на тези постройки не е реагирал след получаването на заповедта за премахване. Наскоро им беше даден 3-дневен срок да освободят доброволно терена. За тези, които са отказали да съборят къщите си, се е наложило принудително изпълнение на заповедта. Инджи сме, маймунки не направиха. Сутринта 7 часа, ние затворници ли сме? Кого правят тези хора? Нямат срам, не. За кого да си дам детето? Ти ще си дадеш ли детето в дом? Още не е свършил нашия хляб. Е там на асфалта. Е там на булеварда ще се качим. Стачка ще правим. А вещите изнесохте ли си нещо? Успяхте ли да запазите? Някои работи запазих. Някои ги затрупаха. Някои останаха отдолу. Къде ще живеете? Нищо не мога и да ви кажа. Значи багажа ще търсим начини да се оправяме по някакъв начин. Имам другари тук и приятели, които говорят, че стоят не в зарото. От 20-на години сме тук. Имаме ток, вода. Моята къща не беше барака, тя беше масивна сграда. След като ме предупредиха миналата година, че ще ме съборят, аз трябваше, като кажат да я съборят, съборих я. Обаче после не дораха, нищо не направиха и се наложи, защото нямаш къде да живее. Зимата се наложи да направя една дървена барака. Бяха разрушени 47 постройки. Още 14 се очаква да бъдат съборени до края на следващата седмица. Псуван, заплашван, многократно. Аз съм македонец и не съм от страхливите. Тези хора трябва да разберат, че ние си вършим работата и не правим нищо на своя глава, както се казва. И трябва един път завинаги да разберат, че трябва да живеят по законите на тая държава, ако искат да са нейни граждани. Има възможност за настаняване на бездомни и социално слаби в различни социални домове и приюти. Желание за това не е заявено. Само едно от семействата, чиято къща е била разрушена, е попълнило молба за общинско жилище. По време на събарянето присъстваха шестима медиатори от ромски произход, осигурени бяха 2000 бутилки с минерална вода, а на мястото имаше медицински екип и линейка. Заповед, с която се забранява употреба на алкохол на открити публични места във Варна и в курортните комплекси край града, издаде кметът Иван Портних. Ветото, което е разписано миналия петък, е с оглед за честилите случаи на алкохолен туризъм и постъпили сигнали от международни застрахователни компании и туроператорски фирми. Под открити публични места се имат предвид най-вече градинки, алеи и паркове. От община Варна са силно обезпокоени от това, че туристи масово пиянстват в курортните комплекси и притесняват останалите гости. Заместник-кметът по сигурността Тодор Иванов съобщи, че никак не са малко инцидентите с препили туристи. Нямаме за цел да ограничаваме каквато и да било продажба. Говоря за хора, които са контрол, да, контрол на реда. Ако хора, които са употребили алкохол на плажа или на алеята или където и да е, нарушат обществен ред и вследствие употребата на алкохол, съответно предприемаме мерките, за които говорих. Чрез местното управление на МВР започваме действие по указа за борба с дребното хулиганство. За спазването на кметската заповед ще следят Общинска полиция и Областната дирекция на Министерството на вътрешните работи, а нарушителите ще бъдат санкционирани по Общинската наредба за обществения ред. За забраната са уведомени останалите заместник кметове, секретарят на общината, председателят на Общинския съвет, директори на дирекции и кметовете на райони и кметства. Жители на варненския квартал Виница се оплакаха от честите и продължителни спирания на водата в района. Те редовно са проверявали интернет страницата на ВИК, но там непрекъснато променяли часа за подновяване на водоснабдяването. Най-продължителната авария е станала на 16 август в района на местност Раката.
Почти ежедневното напоследък спиране на вода е голям проблем за нас. Аз имам малко детенце, той е на годинка и цял ден без вода е просто истински кошмар. Напоследък дори детето ми беше с стомашни проблеми. Не мога да опиша какъв ужас е през половин час да топлиш вода, да носиш кофите или гените и да къпеш сам, като поливаш едно бебе. Към момента ВИК Варна разполага с 2-8 екипа за всички райони, една денонощна бригада от 4 екипа и 5 бригади по планови ремонти. Виница е един квартал, който се намира в високите части на град Варна. При него проблемите са свързани с това, че когато по магистрален водопровод, който захранва Златни пясъци, се получи авария и дори тя да бъде отстранена в рамките на 1-2 часа, при изсичане на водата от горната зона на Виница, водата се доставя бавно. Във високите части на Виница, където ситуацията с водоснабдяването е най-проблемна, течащата вода се изравнява с нивото на водоема и налягането е изключително слабо. За да достига вода до високите части, от ВИК са препоръчали на живеещите в района да си направят хидрофори, които да подпомагат налягането. Обществена поръчка за предварителни проучвания за възстановяване на пътя Варна-Златни пясъци в района на свлачището Трифон Зарезан е обявило Министерството на регионалното развитие и благоустройството. Идеята е да се определи разположението на свлачището, условията за застрояване, нормативната допустимост и целесъобразността на инвестиционната идея. За целта трябва да се извършат редица проучвания. Обявената прогнозна стойност на проекта е 100 000 лева, а срокът за изпълнение на проучването е 30 юни до година. Заради свлачището, панорамният път Варна-Златни пясъци в участъка между спирка Журналисти и Ривиера повече от 10 години е затворен. През годините имало няколко варианта за възстановяване на движението в района. Един от тях беше изграждане на естакада с пешеходна зона и велоалея. В началото на това лято областният управител Стоян Пасев каза, че се водят разговори с собственика на имота в близост до пътя, който не желая да се правят укрепителни действия на територията на собствеността му. Министерството на регионалното развитие дало съгласието си собственика на имота да бъде обезщетен, независимо от исканата от него сума, за да може да започне незабавно укрепване на района и движението на коли по пътя до спирка Трифон Зарезан да бъде възстановено. Ръководството на пристанище Варна се срещна с представители на съвета по палмово масло на Малайзия. Бяха обсъдени възможностите за внос на сурово масло на терминалите на порта. Гостите бяха запознати с възможностите за обработка на товари, настоящето състояние, перспективите за развитие и с факта, че досега такъв тип товари най-често са пристигали у нас с контейнери. Гостите представиха съвета, който е обединение на над 1000 малайзийски дружества за производство, износ и търговия с органичния продукт, масло получено от месестата част на плодовете на маслената палма. Двете страни се договориха за допълнителни срещи, на които в бъдеще да бъдат обсъдени по-подробно евентуалните търговски отношения. Пристанище Варна е държавен пристанищен оператор. Нашата основна цел е привличането на повече товари. Надяваме се, че отношенията ни с съвета по палмово масло на Малайзия ще имат бъдещо ползотворно развитие както за порта, така и за десетки фирми и износителки от страната, заяви инженер Иван Янакиев, директор на направление експлоатация във Варненското пристанище. 16 км нови велоалеи и близо 800 места за паркиране на велосипеди трябва да бъдат изградени в следващите месеци във Варна. По проекта за интегриран градски транспорт са предвидени 50 паркинга с по 8 до 20 места. Още 10 стоянки с над 100 места ще има на ключови места в града по друг проект. Те са изградени с видеонаблюдение, с Wi-Fi точки и с възможност за бърз ремонт на велосипеди, така че за велосипедистите всъщност да има всички необходими условия, за да откоригират някакви дефекти, ако се появят. Велостоянки вече има на няколко места в града, но по велоалеите реална работа още не е започнала. Според Ани Николова, те ще са готови до края на ноември. В момента са в процес на уточняване и на финализиране на маршрутите, които ще бъдат за 16 км велоалеи. Те ще бъдат изградени и ще започне тяхната работа в най-скоро време.
Предвидено е новите велоалеи да са широки 2 метра и половина. В рамките на друг европейски проект ще бъдат ремонтирани 2 км от съществуващите вече велоалеи. Система за ранно предупреждаване от морски щормове във Варненския залив ще заработи от 2017 година, каза за Черноморе доцент доктор Николай Вълчев от секция Динамика на бреговата зона в Института по океанология при Българската академия на науките. По думите му, задачата сега е да разработят регистър от взаимосвързани инструменти, които да оценят уязвимостта на брега от штормове и по-скоро опасностите, предизвикани в резултат на повишаване на морското ниво. Достигайки навътре в сушата, тези явления могат да причинят заливания, силна ерозия на пясъчните плажове и да създадат сериозни проблеми не само на морския бизнес, но и на крайбрежната инфраструктура. Става дума за инструменти, които могат да прогнозират и оценят тези опасни процеси, както в краткосрочен, така и в дългосрочен период. В момента се съсредоточават върху частта от Варненския залив, където е най-уязвимото място от градския плаж, пострадало от миналите штормове. Задачата е системата за ранно предупреждаване да премине в оперативен режим, като за начало за определен период той ще бъде демонстративен. Ежедневно ще се захранва с данни за вятъра и налягането и ще прави краткосрочно прогнозиране за следващите 3 дни. Системата вече е разработена, в момента се тества и усъвършенства. След изтичане на демонстративния период се очаква тя да бъде достъпна на общ за целия проект портал, каза още доцент Вълчев. Над 450 души от 38 националности са се включили досега в безплатните пешеходни туристически обиколки с професионален екскурзовод, който организира Община Варна в сътрудничество с Съюза на екскурзоводите в България. Най-много са туристите от Русия, следвани от Великобритания, Германия, България и Холандия. Имало е и записани туристи от Китай, Южна Африка, Нова Зеландия, Ливан и други. Туровете продължават до 12 септември. Те се провеждат във вторник, сряда, петък и събота от 10 часа и 30 минути. Сборният пункт е пред Туристически информационен център на площад Свети Свети Кирил и Методий срещу катедралата. Времетраенето на обиколката е 3 часа. Поради мултинационалния състав на групите, беседите се провеждат на английски език. 150 от 197-те места в общинския приют за безстопанствени кучета в село Каменар са заети. Това каза за телевизия Черноморе управителят Нели Георгиева. Тя определи като основен проблем в работата на приюта ниският интерес към осиновяването на бездомни кучета. Хората приемат в домовете си тези животни много рядко. Много по-често се случва да оставят домашни любимци в приюта. Миналата седмица се радвахме така на едно добро посещение и осиновяване. 5 животни за един ден бяха осиновени, но от хора, които са от съседни общини и съседни населени места. Разбира се, така разбрали съвсем случайно за приюта или пък от свои близки. Според Нели Георгиева не трябва да сме кровосърдечни и да не се грижим за бездомните кучета, защото те са дошли от домовете на хората. Има случаи, в които стопаните са починали и кучетата им остават без подслон. В последно време в приюта са приети животни от редки породи. Сред тях са питбул, ротвайлер и дори каракачанка. Тези животни след кастрацията им оставят тук за осиновяване, защото считаме, че тук могат да по-бързо да се намерят стопани с всички положителни неща, които притежават в момента на осиновяването, микрочип, ветеринарен паспорт, вакцинации, освободени от данък куче, така наречената такса куче и така. Преди дни беше Международния ден на бездомните кучета. От приюта в село Каменар призовават, който има желание и възможност да осинови животно, останало без подслон. Не просто да се подписваме под някоя кауза, а да показваме издействия, че наистина може да се грижим за някое беззащитно създание. Вместо руска литература, списъкът с книги за лятото на учениците е запълнен с западноевропейска. До сега задължителната литература е променяна само веднъж. След настъпването на демокрацията от програмата по литература отпаднаха произведенията, свързани с социализма и комунизма. Вече не се изучават творби за партизаните, като Овчарчето Калитко и Митко Палаузов, както и стихотворения, възхваляващи партията. От програмата вече отпаднаха и много произведения от руската литература. Включени са нови творби от западноевропейската, като Малкият принц на Екзюпери, Приказка без край на Михаил Енде, Щастливият принц на Оскар Уайлд. От Балзак вместо Южени Гранде вече се изучава Дядо Горио.
Днешните деца предпочитат произведения с щастлив край и с по-малко негативни събития в сюжета. Това подсказва, че е необходимо учебната програма да се обновява периодично с творби, които учениците харесват и към които проявяват интерес, убедени са преподавателите по литература. Театралната формация «Феникс», съставена предимно от хора с увреждания, получи тази година почетния сребърен знак за заслуги към Варна. Вече 6 години тя подготвя интересни спектакли, изградени върху литературни произведения и адаптирани към възможностите, индивидуални и общи на групата. Благодарение на тези представления, в които участват хора с и без увреждания, трупата обикаля България всяка година. Така се популяризира направеното във Варна и добрия диалог между институции и неправителствени организации. На много фестивали на любителското театрално творчество спектаклите на «Феникс» жънат голям успех. Награда за Иван Светанов, награда за Милена Минчева, за актьорските им превъплъщения в ролите на старшия полицай и на Швейк. Спектакъл е за Швейк, за нас и още нещо. И награда за поддържаща роля на Алексиана Станева. Театралната формация има награда и за своя документален филм, създаден миналата година. В подготовка са и два благотворителни концерта, които ще се проведат до края на септември. Целта им е да насочат младите хора към благотворителност. Концертите ще са изцяло от любителски формации. Има театрални, певчески, танцовални, балетни формации. Искам да благодаря на всички тези формации, защото ние не работим за първи път с тях и в момента, в който им споменах за тези концерти, те веднага откликнаха. Благотворителните концерти са в помощ на едно от момичетата от формацията. Флашмоб на участниците в спектакъла «Ние българите» беше представен пред журналисти във Варна. В представлението участват ансамбъл «Чинарите» и група «Етнотикс», които подкрепят безрезервно кампанията за българския танц и шевицата на световните сцени. Основното послание на тази кампания е нов облик на туристическия пакет за сезон 2016 година. Целта е в него да се включи фолклорен туризъм и по-специално българският танц да стане част от почивката на чужденците. Идеята е в пакета да бъдат включени уроци по български танци, които ще се преподават от представители на най-добрите школи по цялото Черноморие. Българският танц, разбира се, има и своето послание. Българският танц лекува депресия, българският танц поддържа хармонията на тялото. Българският танц е една ритмотерапия, която повечето от вас, ако се хващали на хорото, знаят как социализира. Чрез тази кампания организаторите и участниците искат да изпратят послание към целия свят. Българският танц да се превърне в аеробика за всички хора по света. Програмата е свързана основно с здравето и с хармонията на тялото. Друга цел на кампанията е българската шевица, която е част от нашата старинна традиция, да бъде изобразена не само на символите в туризма, но и на българските стоки по целия свят. Българската шевица има и своето значение, свързано основно с здраве и с предпазване от зли сили. За 20-ти пореден път в рамките на панаира на занаятите във Варна се проведе конкурсът сувенири. Конкурсът сувенири беше първото нещо, след което прерасна в панаир на занаятите, а после в международен панаир на занаятите и изкуството. Затова е 19-ти панаир, а 20-ти конкурс сувенири. Регламентът на конкурса сувенири е малко по-различен от този на останалите конкурси. От 1 до 18 август в сувенирната палата на панаира бяха подредени 82 от произведенията на участниците. Победителят в конкурса трябваше да бъде избран от 15-те, спечелили най-много от гласовете на посетителите. Той беше определен с анонимно гласуване от варнински журналисти. Майсторска икона на Богородица с младенеца дело на варненката Мила Тенева спечели конкурса. Второ място взе Росен Апостолов с гравирана дамска чантичка от естествена кожа. На трето място журналистите подредиха макет от месинг на подводницата Слава, чийто автор е Михаил Аврамов.
Майкъл Дефео от Съединените американски щати, Игор Албан Шевалие и Пиер Алари от Франция, българинът Виктор Кълвачев, който живее във Франция, и още 15 представители от България, водещи имена в дигиталните изкуства, са участниците в първия международен фестивал на дигиталното изкуство «Футуро». Те бяха представени на пресконференция във Варна с участието на кмета на района Спарухово Йордан Николов. И аз лично ще се радвам това да продължи в една прекрасна традиция и да може всяка година, както сега, да организираме подобни събития. И, за да можем да покажем, както и на жителите в нашия район и не само на нашия район, че тук наистина се случват такива хубави неща. Първото издание на този международен фестивал се провежда с подкрепата на община Варна. Целта му е хората, които се интересуват от дигитално изкуство, да получат адекватни и практични съвети, които да помогнат за тяхното развитие. Програмата на фестивала ще продължи 5 дни и в нея са включени различни презентации, лекции, практически занимания, водени от български и чуждестранни представители. Цялата програма всеки ден започва в 10 часа и до 18.30. След като приключи всичко това в 18.30, в 4 галерии на град Варна, ще бъдат открити експозиции с техни неща, разпечатани на платно. На кръглата маса, предвидени в края на програмата на фестивала, ще бъде дадена възможност на заинтересованите да задават своите въпроси към чуждестранните автори. Фестивал за дигитални изкуства «Футуро» във варненския квартал Спарухово. Той е насочен предимно към младата аудитория. Такъв тип фестивал е имало в Хърватска, Испания, Монако и други. Идеята за фестивала се родила по време на изложба на галериста Живко Дончев, където той забелязал, че младите хора не само се интересуват от дигиталните изкуства, но имат нужда от тях, като се има предвид, че живеем в технологичен век. Водещи лектори са хора, работили по едни от най-интересните и нашумели филми в световен мащаб. Големи имена са дошли като гости при нас. Пиер Алари, Виктор Кълвачев, Игор Албан Шевалие и Майкъл Дефео, който е един от авторите, работил по създаването на ледна епоха, миньоните, Аз проклетника, роботи и други такива филми, които са много знакови. Тези гости привлякаха достатъчно голяма публика, която да са научили тях на нещо. Темите, които са заложени в лекциите и уъркшопите, са най-разнообразни. Как се защитава авторско право на дигитален проект, как се създават филмови герои, как се създават комикс герои, как се проследява историята на един комикс или филм, каква е ритмиката на създаване на филмова продукция, как се прави визуален дизайн на видеоигри, как се правят завладяващи корици и как да представим идеята си за комикс на европейски издатели, правила и подходи. Дигиталното изкуство в България се развива много добре. Мал шанс е на това, че е това, че младите хора в България търсят пътища. И понеже много от тях работят за западни компании, рано или късно тези млади хора напускат България и останат завинаги в чужбина. За сега организаторите не искат да разпространяват фестивала в други български градове. Те държат център на дигиталното изкуство да си остане Варна. За щастие, много хора идват от други части на страната ни, за да научат нещо повече и да се запознаят със световно известните лектори. На 18 август светът отбелязва Международния ден на морските фарове. Любопитният празник идва от Шотландия, където инициативата започва в началото на 90-те години на 20 век. Малко по малко тя обхваща над 50 страни по света. Идеята на празника е да популяризира значението и мисията на морските фарове, да разкаже историята им и да събуди интереса на публиката към морския транспорт.
Хората са пътували по вода още от древни времена, когато човекът се е научил как да строи салове и примитивни лодки. Макар технологиите днес да правят фаровете ненужни за безопасността на морския транспорт, те продължават да привличат туристически интерес. Към момента работещите съоръжения по света са около 1500 и са най-вече с декоративна функция. У нас най-старият фар е този на Шабла. Кулата му е висока 32 метра, историята му ни връща още през римската епоха, когато съоръжението за първи път се е появило на този бряг. Във Варна един от най-емблематичните фарове е този на вълнолома. При построяването му в началото на века под него бил поставен бронзов барелев с портрет на цар Фердинанд. На 19 декември 1994 година е осветена мозайката с лика на свети Николай Чудотворец, закрилник на моряците и рибарите. Мозаичното пано е съставено от няколко хиляди разноцветни камъчета от базалт, гранит, мрамор, смалт и други породи, които имат естествен цвят. Варненският храм Свети Атанасий чества празника на чудотворната икона Света Богородица Всецарица. По този повод беше отслужена света литургия. По-късно беше извършен водосвет и акатист пред чудотворното копие на иконата. Миналата година с благословението на варненският и великопреславски митрополит Йоан и по инициатива на църковното настоятелство при храм Свети Атанасий беше донесено копието на чудотворната икона от манастира Ватопед в Света гора. Тази икона е дело на монах от Света гора Атон. Той е направил две точни копия на чудотворната икона Всецарица за храмове по света, които са пожелали да ги имат за утешение на вярващия народ и в подкрепа на множеството боледуващи и страдащи. Вярва се, че чудотворният образ на Божията майка Всецарица изцелява болни от рак, най-страшната от всички болести на съвременното човечество. Известни са безчислени случаи, когато заболели от рак хора се изцеляват след молебен пред иконата. Пред този чудотворен образ се молят също и за избавяне от магии, от зависимости на децата, от алкохол и наркотици. Говори се, че през последните години в Гърция, Русия, Сърбия, Украина, а сега вече и в България са станали много чудеса с молитви пред иконата Всецарица. Всичко това се случи през изминалата седмица тук във Варна, а обективът на телевизия Черно море засне новините такива, каквито са.